Здравейте и добре дошли в подкаст по пътя на успеха. Днес в епизод 14 на гостиния Леона Асланова. Експерт и консултант по инновации с над 15 годишен професионален опит. Леона е основател на Innovation Starter, първата специализирана агенция за инновации у нас. С Леона си говорим за ролята на формалното образование, за иновациите и за предприемаческата екосистема в България. Ако ни гледате в YouTube, абонирайте се за канала ни, за да подкрепите нас и гостите, които каним. А сега нека се пренесем в епизод номер 14 с Леона Асланова. Леона, добре дошла в коледния епизод на подкаст по пътя на успеха и благодаря, че прия нашата покана да бъдеш тук. Как си днес? Здравей, Юли, добре заварили, благодаря, добре съм и а, искрено се радвам на поканата. Знаеш ли, а, всеки път, когато с теб си говорим, най-често е свързано с иновации, с бизнес, с предприемачество. Даже сега, преди епизода, пак се заговорихме за това. Но преди да започнем да си говорим по тези теми, бих искал да те поздравя, тъй като ти преди буквално няколко седмици защити дисертационния си труд а, по бизнес администрация, да. нали така? А каква тема всъщност защити и как я е избра? Цялата история с моят дисертационен труд е изключително комична. Темата беше избрана преди 3-4 години, когато се готвих да кандидатствам и бях преценила, че искам да кандидатствам в Български университет за докторска степен като тогава кандидатствах в Софийски университет, в Стопански факултет, съответно направление 3.7, което е бизнес администрация и а, темата на дисертационния ми труд е иновациите като фактор за успешно стопанско поведение по време на криза. След което кризата дойде аз се поразочаровах от Стопански факултет на Софийски университет и реших да смени университета, след като вече бях взела всички изпити, имах достатъчно кредити за водене на упражнения, за квесторене, за текстове, които бях създала, и се прехвърлих на финала за самата защита в варненски свободен университет, в факултета за економика и политически науки където всъщност от преди това познавах а, декана на факултета, а, доцент доктор Елеонора Танкова, с която стечение на обстоятелствата ни се случи заедно да пътуваме до Станфорд, до Факултета по инновации през 2018 година. И а, всъщност преди около месец а, защитих този диссертационен труд, като... Буквално в кризата направих емпиричното изследване за а, състоянието и поведението на българските стартиращи компании по време на криза: дали се затрудняват да оцелеят, дали успяват да оцелеят, какво им помага, как им помага, и успях да систематизирам методика и конкретни факторни, променливи, които, след като излезе и книгата в февруари месец, мисля, че ще помогнат много за следващото успешно преодоляване на економическите кризи в България. Кои според теб на базата на нещата, които си поручила, са нещата, факторите, които помагат на една стартираща компания да оцелее в период на криза? Ние сме извели няколко фактора, защото е важно да кажа, че това емпирично изследване се проведе в партньорство с една от водещите маркетингови агенции в България. Те ми помогнаха да систематизирам много добре въпросника и да формулирам по-прецизно въпросите, като съответно ползвахме и техните панелисти, тяхната база данни, за да стане мащабно проучването и стигнахме до над 200 компании. Основните фактори, които изведохме, са скоростта, с която бизнесът реагира на настъпващите промени. Тоест, ако управителя или ключовото лице в бизнеса се оплаши, реши само да свие разходите, паникиоса се, не знае какво да направи, шанса да направи нещо успешно е много малък. Все пак това е психология на индивида, освен всичко друго. А, така че имаме два типа фактори. Едните са фактори на стопанското поведение, другите са чисто психологически човешки фактори, защото зад компаниите стоят хора. А, след скорост на реакцията, другото, което изследваме е гъвкавостта. Способността да преформулират пазарната си ниша или продуктите, услугите, процесите, които имат за крайни клиенти по различен начин или да ги променят и да ги адаптират така, че те да са полезни в настоящата ситуация. По време на пандемията от COVID-19 съм дала примери, примерно с шивашките цехове на Anglica Trade, които не са стартъп, естествено, но а, които, естествено, шивашката индустрия беше сериозно засегнаха, но веднага започнаха да шият защитни облекла и маски за българските медици. Дава съм за пример една от нашите стартиращи компании Cardinal Bites OOD, която стартира в кризата и Нейният продукт са протеинови бомбони, които бяха специално насочени към спортисти и това те, докато лежат на дивана в къщи заради локдауна, да не губят мускулна маса. А, така че имаше много-много интересни примери и моят дисертационен труд и моето проучване. Доказа, мисля, че а, доста прецизно, че всъщност българските стартиращи компании са изключително гъвкави, реагират бързо, а, креативни са, умеят а, така, да приемат проблемите и да минават бързо в режим реша, решаване на mm -hmm. проблеми и конвертират съответно това, което имат в нови неща, които да са полезни в конкретната ситуация. А освен, тъй като ти а, нали, управляваш една от, а, всъщност единствената, може би. Агенция по инновации в България. Има и държавна вече. А има и държавна. Това, това не го знаех. Но по време на кризата предполагам, че доста хора са се обърнали, доста компании са се обърнали към вас а, за помощ. Това нещо ам, по някакъв начин сформира ли твоето мнение, което си застъпила в проучването ти? Да, значи как изглежда ситуацията от, глед, от наша гледна точка на екипа и на компанията ми. Innovation Starter е основана 2014 година, като първите 2-3 години през цялото време ни се налагаше да обясняваме какво са иновациите, че има отделна дисциплина, която така се нарича, че нейната практика е предприемачеството, че има критична нужда от знание в тази област в България, което ние се опитваме да станем проводник, то да премине от големите международни университети и компании народна почва. И изведнъж дойде кризата, затвориха бизнеса и хората у дома и всички се сетиха колко важни са иновациите. Съответно, първите два месеца телефоните ни прегряха. Всички казаха, ама, моля ви, помогнете ни сега да оцелем, нали? да направим нещо така, че да се приспособим. И а, при нас работата се отруи през 2020 година. През 2021 горе-долу се нормализираха нещата, като започнахме да подбираме с кои клиенти искаме да работим и с кои не, защото не можехме, нямахме капацитет да поемем всички. Разбирам. След малко бих искал да си поговорим и за Innovation Starter, и за всички интересни проекти, които развивате. Но преди това, още докато сме на темата с образованието. Uh, ми е много любопитно, тъй като така една голяма част от предишните ни гости са предприемачи и те споделят, че до голяма степен формалното образование, което са получили, uh, не влияе чак толкова много и не им помага чак толкова много в професионалния опит. Uh, и тъй като ти си човек, който буквално е преминал през цялата формална образователна система от бакалавра до доктор, ми е интересно през твоята призма, кои са нещата всъщност, които в момента може да. Какви са нещата, които ти помагат от формалната образователна система в работата? Така, аз като човек не обичам генерализирането на идеи на концепции, за това сега ще си позволя да поспоря с теб по въпроса за формалното образование, защото в момента веднага в главата ми скочи мисълта, нали, как един лекар неформално в едно мазе ще се научи да бъде брилянтен хирург, нали, и после ще отвори една незаконна клиника, нали, където ще лекува и отвъд, отвъд системата гражданите. Формалното образование е нещо прекрасно, стига то да дава равно качество за всички, които имат достъп до него и да поддържа достатъчно добро ниво. Отвъд това ниво има частно образование, ако някой иска отлично образование. А, има а, специалности с традиции в България и 3-4 университета, които са изключително добри, както и гимназии, както и училища от началната сфера. А, аз моя избор за формално и за неформално образование е много специфичен. Първото ми образование е българска филология. И те уверявам, че аз завърших българска филология в най-добрите години на тази специалност. Докато а, литературоведът професор Никола Георгиев беше жив, докато а, асистенти, които сега са ръководители в Берлин, Хайделберг, Ню Йорк, а, Ирландия, Англия, на много престижни катедри и факултети бяха в България и а, ако искаш да учиш добре български язик и литература, няма къде другаде да отидеш, освен в Софийския университет. Нататък, на когато се сблъсках с економиката, първият сблъсък беше неформален, защото учих в Виена, в бизнес менеджмент училище към конкретна организация, след което завърших мини MBA в академията на PricewaterhouseCoopers. И после реших да продължа и с формалното академично-економическо образование. Като, както ти много добре знаеш, в Американския университет, за голямо съжаление на българското общество, няма докторантури. И ми остана така малък избор в сферата с иновации на къде да се насоча в България. Така че избора накрая отиде в Варнински свободен университет, след така поредица от препятствия. Но общото ми мнение е, че има много ясни стъпки специално за висшето образование, които трябва да се предприемат, така че в България с лекота да мине в топ 20 на световните университети. Да, а, всъщност тук въпросът ми беше по-скоро, ти какво извличаш от формалното образование във всекидневната си работа? А, някои неща, които то ти е дал, така че ако да кажем някой ни гледа и се чуди, да, аз искам да се развивам в бизнеса, но не съм сигурен дали... Ако уча това нещо по някакъв начин ще ми бъде полезно в тази кариера, ами е интересно на теб какво ти е лично дело. Да, сега ме поставяш в особена ситуация, защото аз съм и университетски преподавател. Формалното образование ти дава поне три неща. Едното е, разбира се, образованието като съдържание, което независимо дали е качествено или не, тежестта пада върху самия студент. Ако той иска да чете, ако той иска да спори, ако той иска да мисли, това е едно пространство и време, в което има възможността да го направи, независимо дали е една, четири или пет години. Другото обаче е опита, което, който образованието дава. И този опит се крепи на няколко а, различни компоненти досега с другите хора, и преподаватели, и колеги, и средата като цяло опита дали работиш и учиш, дали само учиш, дали правиш и нещо друго, колко учиш, как учиш, дали си заради купоните или заради книгите. И последното най-важно нещо, особено за съвременния свят, това е набор от конкретни умения. Като започнеш от умението да изкараш поне тройка на изпита, не двойка и стигнеш до умението да си вземеш в срок в рамките на семестъра, всички изпити, така че да не ги влачиш и лятото и септември на поправителен и в някакъв обозрим срок да завършиш и да имаш тъпия в себе си. М така че, естествено, винаги са ме питали, моята препоръка винаги е била за българските студенти, конкретно университетското образование да го продължават извън България, защото това разширява контактите им, средата им, мирогледа и културата, не само знанието. И същото време съм абсолютно категорична, че началното и гимназиалното образование трябва да са в България, защото те ти дават основата на българската ценностна и културна система, без които ти няма как да имаш българско самосъзнание и националност и да обичаш всичко българско. Така че това е моето мнение. А, интересна гледна точка. Аз мисля, че точно това началното образование, това му и. Фундаменталната роля, и затова, може би наблягането на предмети като история, като а, предмети, които развиват това чувство на българското от тебе, са доста важни, ще бъдат застъпени. Да, да, тук също имам радикално лично становище, че хуманитарното образование е основата на всяко друго образование. И а, за мен а, всеки така интелигентен човек с аристократично мислене, по-старовремско, би трябвало да комбинира liberal арт с нещо друго. Примерно с инженерни науки или математика или биология, но основата наистина са хуманитарните науки. Те ти дават мирогледа, те ти дават а, широкото разбиране за света и способността да мислиш, което е изключително важно. А, то това може би обяснява и защо ти си завършила българска филология като бакалаврска степен. Били ни разказва малко повече за професионалния си път от българската филология до сега вече малко по-стопанска докторантура, и като цяло как се развиха а, нещата за тебе? Да, аз имам и магистратура в конкретния случай след филологията, моята е теория на литературата. А, как се развиха нещата? При мен, много комично, естествено и разнообразно. <към> като дете е родено в комунистическия режим, съм учила в руско училище като малка до седми клас. После записах изучаване на испански язик с втори език италиански. Известно, известно време се чудах с езиците как да продължа, защото много ми харесваше да уча езици. Но записах българска филология като някъде в 9-10 клас вече бях започнала и да работя. Като стъжан журналистка продавах книжки в книжарници, бях асистентка на, в една компания, която се занимаваше с нефтени превози в танкери. И какво ли не, не съм работила като студентка. И в един момент, още докато учих българска филология, маркетинга и бранд менеджмента ме намериха по някакъв начин. И оттам нататък това, плюс продажби и бизнес развитие, стана моя кариера. Първата ми висока позиция е била при Максим Бехар в M3 Communications Group, която тогава беше на върха на славата си като пиар агенция. Беше pr агенцията на НДСВ и на Цария. Uh, така бяха едни бурни години, в които пиара се развиваше. Аз бях маркетинг директор. Uh, после отидах да работя като директор продажби в InvestorPG, където останах до екзита на uh, старото ръководство на компанията Стюарт и Олегомир Леков uh, и така нататък. И uh, след продажбата реших да не продължавам там. Започнах в МТО като менеджер партньорски взаимоотношения. И а, научих много, ръководех големи проекти, изпратиха ме във Виена да уча менеджмент на иновациите, така че всъщност те промениха и професионалния ми път. И след като а, се смени ръководството в МТЛ за пореден път, се бях поморила, напуснах и създадах а, Агенцията за иновации Innovation Starter. Успоредно с това, ми трябваше вече економическо образование и знание, за да развивам собствения си бизнес и за да бъда максимално полезна и на нашите клиенти. Защото иновациите като дисциплина са тъкмо на границата между всички науки и хуманитарните, и инженерните, и точните специалности. Тоест, те обхващат по-малко от тези така, три стълба на човешкото знание. И оттам нататък след менеджмент на иновациите продължих в PwC при много добри преподаватели и после записах докторантура в специалност бизнес администрация, за да развия собствените си мисли и концепция за иновациите нататък. А, всъщност изпращането ти до Виена ти каза, че така е събудило интереса за иновациите от тебе. И това е станало, предполагам, в а, период, където това не е било най-належащото, да най-секси, най-хот нещото в България. Може ли да ни разкажеш как точно стана, кое събуди буди изкрата от тебе, за да се занимаваш толкова активно с иновации в последствие? Да, значи, когато аз отидах в Виена и разбрах, че иновации е нещо, което се учи отделно от другите специалности, бях в пълен шок. Там се срещнах с Systematic Inventive Thinking, подразделението в Германия, в Мюнхен, с Ролф Ретлер и Феликс Вон Хелт, така се казват, двамата преподаватели, с които се запознах и които водеха курса Менеджмент на инновациите толкова бях шокирана, че в България никой не знае, че това се преподава, че никой не знае, че има систематизирано знание и как да се прилага и същото време веднага видях пазарната ниша и възможността като економисти и предприемачи. Когато се върнах, казах ето, сега имаме шанса да сме първите в България, в които ще направим агенция за иновации и ще развиваме това знание. Това и направихме, заедно с мои колеги и а, мисля, че за 8 години доказахме, че това е бил успешен експеримент. И а, около Innovation Starter има вече отделна екосистема в рамките на предприемаческата екосистема, която е малко по-добре образована и малко по-грамотна по темата инновации. И като споменахме инновации няколко пъти, даже още от началото на епизода. Искаш ли да дадем една оперативна дефиниция за хората, които слушат, за да работим с едно, едно и също нещо, тъй като предполагам всеки визира в главата си нещо различно, като чуе тази дума? Да, значи думичката като дума от всеки дневния речников състав означава нещо ново, то е логично от латинския происход, но думата като економически термин, това, което е по-важно за нас, означава всъщност супер продукти, супер услуги, супер процеси, супер бизнес модели, чието жизнен цикъл протича в момента в човешкия живот. Това означава, че няма по-добър дизайн, който да е предложен на човек с по-добра употреба, че а, са масови продукти, услуги, процеси, и бизнес модели и не на последно място, че подобряват човешкия живот към по-добро. Това означава, улесняват, а, помагат да бъде по-добър, по-ефтин, по-качествен. Типичният учебникарски пример е този за пералнята, която нали, първоначално е била много креативно решение, изобретение, защото се е задвижвало от конски впряк, след което се появява една гигантска пералня машина, след това се появява барабана, накрая автоматичната перална машина и а, тя става масова. В момента всеки от нас, от дома, пере с перална машина. И няма по-добро решение на пазара. Mm -hmm. Няма нищо по-превъзхождащо, по-супер продукт от този. И докато този жизнен цикъл тече, докато ние от дома перем с това ще бъде иновация в рамките на нашия живот. А, това е много интересно. Аз съм те чувал на места да казваш, че не е задължително иновацията да бъде технологична иновация, нали така? Не, да. В работата ти, която имаш в момента, вие финансирате и доста иновативни стартъпи. Можеш ли да споделиш някои от проектите, които финансирате, за да хората могат да си представят така нагледно какъв е един пример за българска иновация? Да, разбира се, с удоволствие. Като искам да ползвам още 30-40 секунди да дам и разликите между изобретение, иновация, иновация и малувация, защото те са много съществени. Обратното на иновация, аз го наричам малувация, това са продукти, които също са масово разпространени, познати на всички, няма други такива, при като цигарите и алкохола върху които обаче са наложени акцизи. Така наречените данъци на греха. Т.е. те нанасят вреда, вреда, вместо полза. И това е много съществено нали, да се работи не в статус кво иновация, а в дихотомиите иновация маловация. И разбира се, изобретения около нас има хиляди, но те никога не достигат комерциализация и масовизация. Така че трябва да се внимава нали, кое е изобретение и кое наистина се е превърнало в иновация нашата работа ще дам най-пресните ни примери от тази година, защото съм и в главата, разбира се. Саджио uh, ООД е компания, която чрез uh, сателитна технология, като от няколко европейски сателита, Наслага наслагва високо пиксализирани изображения, инфраред изображения и собствен софтуер, собствена софтуерна разработка. Успява да идентифицира течовете по водопроводната мрежа в цялата страна. Тоест те виждат от космоса буквално, ако някъде под земята има пробойна в тръбата и оттам изтича а, чиста питейна вода. Веднага сигнализират на а, Софийска вода АД Веолия, те изпращат ни багерчета, багерчетата разкопават, тръбата се поправя и по този начин успяват да спестат 40-50 литра, тонове литра вода а, годишно. А, друга... Компания, която много харесваме в момента е а, Zero Wave, която се занимава с производство на хранителни продукти към момента крекери, от остатъчното производство на а, бира, т.е. малци мая, които остават а, след като се произведе бирата, взимат този материал, изпичат го с конкретни подправки, става нещо много вкусно, като по този начин преизползват отпадък и го връщат обратно в хранителна употреба. И за да дам трети пример, да видим, дадах хранителна компания, дадах технологична. Искам да, искам да е нещо различно, т.е. Да, да има разлика. Само за секунда да ги извъртя през главата си всичките. Ако го да дам още за пример, да не ми се разсърдят останалите имаме а, габровска, а, имаме едни момчета, ето, момчета от Варна, Техновейтърс се казва стартиращата компания, които пък имат а, оксиводородна технология за прочистване на а, така, двигателите на автомобилите. Смисълът е следния. По начина по който водим плата си на автомивка всеки месец, за да я измием, да ни е чистичка, да не е прашна, а, тази оксиводородна система се закача за ауспуха на автомобила и прочиства замърсяванията по този начин, че после около един месец газовете на бензиновите и дизеловите двигатели са с 70% по-низкоемисионни. И съответно по този начин предпазват атмосферата и повишават чистотата на въздуха. И всъщност всички тези компании са били част от вашата акселераторска програма. Да, нали така. Точно така. А, преди да започнем епизода, ти сподели, че следващия сезон започва през месец февруари, ако не се лъжа. Да, от 15 януари до края на февруари ще могат да кандидатстват при нас стартиращи компании. И от 3 или 4 март започва самата обучителна програма. Какъв ще бъде фокусът върху, върху какви компании ще се фокусирате през идния сезон? Следващия сезон е отново в партньорство с Веолия, така че концентрацията ще бъде върху нулеви емисии на замърсяване в областта на въздуха и водния менеджмент в България. Тоест ще работим за опазване на чистотата на природата, околната среда и решения, които са превентивни. Окей, okay. а можем да оставим линка в описанието на подкаста, така че ако някой млад човек с амбициозни идеи ни гледа, а, може да кандидатства. Да, за... то е елементарен е accelerator.bg да. е нашия сайт, така че ако търсят най-голямата вече корпоративна акселераторска програма в България, лесно ще ни намерят. Страхотно, а как един млад иноватор а, на база на твоя опит идентифицира възможностите за иновация? Така, нашия опит а, показва, че има три типа предприемачи, от които ние харесваме само единия тип. Много е важно да го кажа, защото все пък а, ние сме търговско дружество и изпълняваме конкретни търговски цели. Първият тип са а, хора с, или екипи с идея. Те идват и казват, ние имаме идея и сега смятаме да работим върху това да си развием идеята. А, ние не ги харесваме, защото обикновенно когато си твърде вгледам в а, своята идея и това, което искаш да направиш, пропускаш има ли пазарно търсене, би, би ли възникнало пазарно търсене, а, ще има ли очаквания потребителите, има ли конкуренция и така нататък и така нататък. Втория тип а, са тези, които излизат от корпоративен сектор. идват ти казват, ние това вече сме го правили. Примерно в Теленор, или в банка, или в а, автомобилната индустрия, и сега ще правим същото ама за себе си. И малко по-добре, или ето това ще променим които за нас са едни стандартни бизнесмени, които разбира се могат да го направят и със собствени средства и усилия като стандартен бизнес. И а, така, любимият за нас, последен тип предприемачи, са тези, които идват и казват, идентифицирахме празна пазарна ниша или пазарна възможност, направили сме конкурентен анализ, направили сме поручване за подобни продукти и услуги, знаем, че това ще бъде успешно, ще ни донесе пари, хайде да го правим заедно. А, обикновено те са и най-подготвени да работят с нас и са си написали домашното. А в, а, да кажем, в следващите 5 години, кои са сферите, кои са тези пазарни ниши, където ти виждаш, че има най-голям потенциал за развитие на иновативни идеи? А, конкретно в България или в света, защото за мен въпросите са различни. Ми, би ми било интересно да споделиш, може би, първо за България и след това а. може да направим един паралел с света. Да, значи а, за България категорично посоката климатични действия е ключова за следващия период, като тук ние имаме няколко много силни конкурентни предимства, започвайки с четирите сезона. В момента цял свят вече експериментира с изкуствени слънца, изкуствен дъжд, посяване на облаците, а, отглеждане в а, в орбита на оранжери, лаборатории, различните пръстения и какво ли още не. Ние имаме реки, имаме море, имаме планини, имаме долини и равнини. Тук могат да се правят много хубави експерименти, свързани с биоземеделие, биопроизводство и с климатични действия на климатичните промени. Следващата така, сфера, в която аз лично виждам огромен потенциал за България, това е хранителната индустрия, защото имаме много добро образование в тази сфера. Много а, а, така, големи мащабни производства в София, Шумен, Стара загора, Русе, Варна, Бургаз. и къде ли още не, с изградени традиции, обучена работна ръка, достатъчно човешки капитали. Вериги на доставки, които са стабилни. А, така, с лекота българина приема идеята за нови храни, т.е. и добър тестови пазар имаме тук. И експериментите и хубавите съставки, хубавото качество в тази сфера могат да ни превърнат в абсолютен лидер в Европа в сферата на чистата храна и чистото производство последното, разбира се, нещо, което аз искам да видя за България, това са космическите технологии и участие на страната в а, така, космическата надпревара, защото имаме огромен потенциал. Най-добрите български учени са физици. А, няма никаква причина ние да не сме там заедно с големите. Това е свързано с добър имидж, с добър опит и с знание за бъдещето което и оптимизъм, които са ни много нужни. Има два, между другото, български стартъпа, за които аз знам, че се занимават с нещо подобно. Един беше стартъп, който може всяка една компания да изпрати собствен сателит в космоса. Може би става дума за Space Challenges на Райчо Райчев. Точно, да. Uh -huh. а, той е един от а, хората, които искаме да поканим на подкаста, за да си поговорим точно за тази перспективна ниша, да го наречем. А, и другия не е чак толкова много свързан с космоса, но е свързан с... А, аероспейса и това е Adronamics, които правят карго-доставки. Така че те мислят, че са доста интересен а, пример в тази насока. Да, те сега нашумяха много напоследък покрай последните им инвеститори и развитието на компанията. И, и двете дружества отдавна вече не са стартъпи, но бяха, да, и бяха сериозно подкрепени финансово от предприемаческата екосистема в България, слава Богу, да да имаме повече такива позитивни примери. Малко. Трябва ни... Моща. Трябва ни собствен космодром, трябва ни така енергия на обществото насочена в тази посока, а, трябва малките да ги запалим по космическите технологии. Така че малко е, имаме доста работа в тази, тази сфера. И тук може би е добър момент да те попитам относно ролята на, на правителството на държавата в а, как да нарека, в развитието на иновациите и кои са добрите примери, които ти следиш по света, и как ние можем да ги имплементираме в бъдеще? Ами, а, така, тя публичната сфера. Основната й роля е да създаде правилна стратегия на държавата за развитие в областта на индустриалната специализация в областта на иновациите на конкретната страна. При нас много пъти съм коментирала из из изключително сбърка на стратегията, така че да се надяваме, че сегашното българско правителство, ако се позадържи, ще я коригира в правилна посока. Най-добрите примери в света са страните от Глобалния инновационен индекс, който всяка година подготвят Инсеат в партньорство с университета Корнол. И това са в Европа. Швейцария, Швеция, Финландия, Естония, Холандия, Германия, Англия са на първите места. А в света, съответно, САЩ, Сингапур, Южна Корея, Китай, Япония имат сериозно присъствие. Но ам, иновациите са пряко свързани с локалните проблеми. За да подобряваме живота на хората в България, ние трябва да атакуваме проблемите на хората в България. Ам, нямаме друг а, избор. Затова се надявам повече компетентни хора в областта на иновациите да попаднат а, сега в правителството. И а, да видим промяна в тази посока. Нямам големи надежди. Да, да кажат от сега, че а, така, тълкуването в България, че инновации и технология е едно и също, и че чрез технологии ще се оправим е заразително, но невярно. А като спомена глобалния иновационен индекс, наскоро прочетох една твоя статия, в която ти беше а, така споделила, че ние сме на 35-та позиция тази година. А, как, как така да се чувстваш? Каква е тенденцията на България в последно време и накъде мислиш, че сме се запътили? Перспективата на България е изцяло положителна. От 2004-2005 година, когато започнаха да функционират първите фондове за дялов и рисков капитал, до сега вече така, натрупахме голям опит в предприемаческата екосистема и тя е екосистема, Именно защото успява да свърже предприемачи, инвеститори, академични преподаватели, политики на публичен сектор, изобретатели а, и външни партньори в а, една цялост. Нашата предприемаческа екосистема в момента вече може би има 5-6 хиляди души, които са активни играчи в нея, множество неправителствени организации, множество компании, които помагат. И интереса към тази дейност лека по лека расте. Може би не толкова бързо, колкото ни се иска, защото няма как цялата нация да е, пред, да е само с предприемачи, още повече при блокираното гигантско количество хора в държавната администрация, но интересът определено расте и то е свързан и с промяна на ценностната и културната нагласа. Да сме готови да поемаме риск, да управляваме сами бизнес, дори и да се провалим, да вложим м, отвоени усилия и средства, за да изкарваме сами доходите си и да храним и други хора по възможност, а, това м, лека полека се променя и ще стане желан кариерен избор за бъдещите поколения. М -м. Може би това е свързано и с а, промяната на народопсихологията в новите поколения, особено да кажем хората родени след средата на 90-те, началото на 2000-те, които просто са по-склонни да поемат по-голям риск в живота си, а, като нещо, което... Тоест, може би предишните поколения са по-скоро възпитавани да не взимат толкова голям риск. А, ти имаш ли такива наблюдения, като разлики между поколенията и начин им по който гледат над вземането на риск предприемачеството, факта mm. да изкарват сами доходите си? Да, категорично има поколенчески а, разлики и ние сме преминали от пасивното възприемане на света към активното. Но се замисли, че само до преди 10 години изобщо не е имало дисциплини, иновации, предприемачество, които да се преподават в университетите. Тоест, това също е някакъв тип специализирано знание, което превръщайки се в академичен курс, дава и мотивация на завършващите да го приложат на практика. Старото поколение български бизнесмени, ако погледнем много малкото примери, които имаме, ще видим, че хората у нас са забогатели нали, по сив начин. Тоест или чрез приватизация, или чрез укриване на данъци, или чрез мошенничество и много малко са примерите за забогателите по честен начин и с един добър бизнес, който помага и на обществото, а не е просто нещо, което храни теб, семейството ти и си купуваш поредния скъп автомобил. Сегашните поколения са много по-ангажирани с средата. От много страни те са атакувани с информация за това колко е важно социалната отговорност, колко е важна важен колективният ангажимент, а, колко е важно опазването на околната среда и това ще ги промени, ще ги направи успешни предприемачи. Можем ли да дадем а, добри примери, български добри примери за иноватори, предприемачи, на които ти се възхищаваш просто на нещата, които са направили и начина по който са а, имплементирали идеята си, с добавена стоеност към обществото? Да, разбира се, мога да дам примери, въпреки че моите примери ще са по-скоро изненадващи за хората, отколкото очакваните а, примери. Нали, сега всички ще очакват да чуят а, Васко Тързиев и нали, а, хора от нашата екосистема. Моите са малко по-далечни -по и по-странни. А, още повече, че както коментирахме за мен, иновацията не винаги е свързана с бизнеса и с технологиите. А, ние следим няколко от малките общини в България и техните кметове, които са успели да направят чудеса, макар и с евросредства, за своите малки населени места. И сме идентифицирали община Чавдар, община Смядово и община Дългопол като изключително иновативни и приятни места за живеене, живеене, като сме провели анкети и с кметовете, и с хората, които живеят там, и с хората в общините. И сме абсолютно сигурни, че те се справят лично добре с управлението на средата. От бизнесите в България в момента една много модерна компания са соковете Видас на Светла Лесова, бивши изпълнителен директор на Мондалис, преди това крафт в България. Това са изцяло натурални български сокове, без вредни съставки, без добавена захар, с различни вкусове, смокиня, малина, бъс, и така нататък. За мен това е изключително показателен и честен пазарен продукт, който има голямо бъдеще. В сферата на здравеопазването имам няколко много хубави примера. Има няколко частни болници и поликлиники, които направиха голяма промяна в частното здравеопазване, които ще мога да дам като много добър пример за цялото българско общество. Някой, който е повлиял успешно. Um, Нека да помисля мъничко, за да не е така очаквани стандартен пример. Докато ти мислиш, аз само ще вмъкна, да. че ние пробвахме само соковете наскоро. Видас. И от, да. да, и бяха много добри. Просто да, начина но... по който са направени си личи качеството. А, така е. Така е. Много, са, много са качествени, много са интересни, много са иновативни. Като, като продукт, изобщо в хранителната индустрия има поредица от изключително добри примери, но да кажем, в транспортната индустрия очаквам също да има голяма промяна в България. Има едни жирокоптери, Ники Motor Aviation в правец, които са уникални. От моя гледна точка, така биха изглеждали бъдещите летящи автомобили. С модерен, автентичен дизайн, те продават повече, естествено, извън България, но наистина заради тях би си заслужавало да, да имаме първата летяща магистрала за автомобили в, в страната, защото а, технологията им е невероятна. Харесва ми как Мира Шеримиро гледа, по начинът по който гледам на инновациите, тъй като аз винаги съм ги свършил по-скоро с технологични неща. И ти имаш а, така, доста примери от а, хранителната индустрия, от буквално всяко нещо, което се сети и от образованието, и от транспорта, а, което ми е супер интересно и предполагам и за нашите слушатели ще бъде така разширяващо мирогледа. А, и ми е интересно, тъй като ти си създател на Innovation Starter и това, което се занимаваш главно а, е дейността на дружеството. Преди малко сподели, че това е търговско дружество, имате търговски цели. И просто ми е интересно да разкажеш с какво се занимава една агенция за инновации. Какви са вашите основни пера? Да, с най-голямо удоволствие. Innovation Starter, логото е една котия с четири отделни звена в тази котия. Има четири типа съвсем различни дейности. Разбира се, стандартната ни дейност е консултантска, в рамките на която работим по всякакви проблеми свързани с иновациите, стратегии, визия, създаване на нови продукти и услуги за наши клиенти и съответно обучение. Правим много обучение по конкретни методологии. Втората ни дейност за да популяризираме темата иновации в България е организирането на събития и ние организираме Innovation Explorer съвместно с Капитал, който се така, наложи като най големия форум за иновации у нас и на Балканския полуостров и събира между 1200-1500 души всяка година с основна цел да е така, мястото за трансфер на най-модерно, най-бързо развиващо се знание в света върху българските предприемачи, българския бизнес и българския публичен сектор. Ти много добре познаваш, защото вие сте печелили Академия за инновации с твой екип. Е проекта ни за студенти, който вече се реализира в партньорство с 14 университета в България и с подкрепата на Европейската комисия и Европейска инвестиционна банка. До година е осмото поред издание. Там студенти от всички български висши училища могат да кандидатстват с първия си предприемачески проект пред академично и бизнес жури и да спечелят мъничко финансиране за неговата реализация. Освен консултантските проекти и събитията, имаме и акселераторска програма, която финансира стартиращи компании по два модела – с дялово рисково финансиране и по грантова схема с награди и грантове, предоставени от Европейския съюз. И така, последната дни много популярна вече дейност е това, че създадахме няколко академични курса и самите ние преподаваме в български университети и се опитваме да развиваме изобщо дисциплината иновации в България. М. Нека се спрем на едно от перата, което ми стана интересно, тъй като то е доста предстоящо. И това е форума Innovation Explorer. Или всъщност ти не го наричаш форум, не знам ти ще кажеш. Но кои са акцентите на събитието тази година и като цяло може да ни разкажеш малко повече за това, което предстои? Благодаря ти много за този въпрос. Това е така най-любимото бебе на нашия екип. Форум го наричаме. няма по-подходящо име за него за сега. Темата за следващото издание, което ще се проведе на 24 февруари 2022 година в София Вен Център, е Мисли нататък. А, мисли нататък, защото сме стъпили на една много специфична економическа визия, че успешните нации мислят през едно-две поколения нататък. Тоест всичко, което ние правим сега, трябва да е с а, така успешно замислено като стратегия, с срок за изпълнение 10-15 години, за да може имплементацията на нашите идеи и решения да повлияе на нашите деца, внуци и правноци конкретно и техния живот да бъде по-добър по от нашия. А, това дългосрочно економическо визионерство някак ни липсва в България и решихме да сложим акцент върху него. Още повече, че идеята се формира в рамките на година, в която три пъти ходихме до урните като избиратели и а, видяхме, че има проблем в българската демокрация и политическа система. М поканили сме лектори от всички сфери на човешкия живот. И футурист като Давид Паси, който е преподавател на Ювал Харари и Ханна Фрай, която е най-известната жена математик в момента в света. И технологии, и управители на девелпмент центрове, на технологични компании като Томас Мец от Бош и други с идеята да дискутираме, а всъщност какво пропускаме дългосрочно в България. Нали, борейки се непрекъсна, непрекъснато с проблемите, които са на дневен ред сега. А, в конкретни случаи пандемията, лошото здравеопазване, економическата криза, енергийната криза, политическата криза. А, а всъщност дали не забравяме да направим важните неща, които ще се отразят на живота за последващите поколения. И тъй като в рамките на човешкия живот това е максимума, който. Ние виждаме обикновенно родителите си, децата си, а, техните деца. Нали това мислене в рамките на 3-4 поколения е много ограничаващо. Великите нации мислят нататък за след 50 години или след 100 години как оцеляват. А, това всъщност е най-голямото събитие за инновации в България, нали така? Което събира хиляди хора да. на едно място и еднодневно. Да. А, но когато ти си го започнала, вероятно и то си е било нещо като малък стартъп, и ти си започнала с а, своите несигурности, ще се получи или няма ли да се получи, тъй като това е кое поредно издание? Осмо ще 8. бъде. А, да, първата година всички ни казаха глупости, нали има Digitalk, има Webit, няма място за форум за иновации, там нали има някаква дандания, не, не правете и вие още едно такова нещо. А, тогава ние поговорихме с Капитал и им представихме обаче нашето виждане за иновациите и това, че има специализирано знание по темата и че ние можем да сме много и конкретно фокусирани върху тази тема, така че да не я размиваме. И те се съгласиха да ни подкрепят и да партнират. А, и съответно първата година дойдоха 600 души, втората 900, третата 1200 и така общо взето се наложи лека по лека като място за много добро съдържание по темата инновации. Тази година хибридно ли ще бъде или ще бъде на живо? Не, планирано изцяло присъствено, нали, като ние сме а, от тези особените хора, които са а, пожелали събитието да бъде с зелен сертификат и следим внимателно развитието на пандемията и знаем, че горе-долу, края на февруари, все още няма да сме на вълната отново на, на, в най-високата вълна на развитие на пандемията, която очакваме с а, новия щам Омикрон да продължи, за съжаление, и следващата година и през а, грипния пролетен сезон. Тоест, почти сме сигурни, че ще можем да го проведем присъствено. А, страхотно, когато преди малко сподели за акцента на 2022, който е дългосрочното мислене. А, няма как да не те попитам каква е визията на Innovation Starter и докъде искаш да доведеш всички четири пера, на, на, на къде сте се запътили един вид. Да, визията на Innovation Starter за България и за компанията ни и защо тя съществува, т.е. при нас мисия и визия са много преплетени, не се е променила. Тя е България да бъде лидер в областта на иновациите, да бъде първата балканска страна иноватор в Европейския и Световния индекс и лека по лека да влезем в топ 20 защото държавите, лидери в областта на инновациите са и с най-богато население, и с най-щастливо население, и с най-проспериращо население, те са свързани нещата. Това мисля, че го беше написала в последна, една от последните си стати, аз така малко попрочетох а, преди да, да се срещнем, но ти беше написала, че колкото по-инновативна е една страна, има е директна корелация с нивата на щастие. Да, точно така е, защото пак да повторим правилното разбиране за иновациите, това са унези супер продукти, услуги и процеси, които подобряват качествено човешкия живот. И то в това, което си говорихме малко по-рано с а колкото по-качествено подобряват човешкия живот в контекста на самата страна, в която започват, толкова, толкова по-добре. Да, изключително важно е да разберем че а, ние като страна България, като страна от Балканския полуостров, като европейска страна, имаме различна ценностна система, да кажем, от Америка, Русия или Китай, сегашните велики сили. А, да кажем, а, много пряко свързано с американското предприемачество целта за бързо забогатяване. А, в България обратното. Ние имаме традиция в това да имаме чирак, кауфа, майстор т.е. да успяваш бавно да крадеш и учиш чуждия занаят, но накрая знанието е много качествено и много сладко и успеха идва заслужено. Тези културни ценности трябва да се запазят и затова феномените на българските инновации и българското предприемачество винаги ще бъдат различни. Когато усилието на цялата екосистема се насочи към подобряване на... Живота на хората тук и сега, а не към изнасяне на бизнес чужбина, не към завладяване на нови пазари, не към бързото забогатяване, ще се види много по-естествено и бързо качествената промяна у нас. Много често даваме пример с това че а, слава Богу това, че сме само 6-7 милиона, позволява на ръката на всеки гражданин да има здравно устройство, което да събира статистика и тъй като този тип здравни устройства вече измерват а, кръвното налягане, кислорода в кръвта, а, спокойно лека по лека могат да бъдат ползвани за превенция за а, инфаркт и инсулт. И статистиката и данните, които ще съберем съответно за, за населението, ще бъдат много полезни, така че да се вземат в бъдеще време правилните решения за здравеопазване, превенция и спешна помощ. Ам, говорихме си нали за разликите между американското предприемачество и българското предприемачество. И може би ни слушат много хора, които биха искали да се занимават с предприемачество и да развиват иновативни проекти. Ам, какъв съвет би дала ти на някой млад предприемач, който те първо иска да започне своя първи стартап? Много, много труден въпрос, Юли. Наистина труден въпрос. Какъв съвет бих му дала? Uh, значи хората, които правят uh, успешен бизнес, вярват в нещо, вярват в него и горят в uh, вярата си. Дори всички други да им казват, това няма да стане, това никога няма да стане, не се хваща и с тази глупост. А, uh, вярата в нещо дори налудничаво е това, което те карат и да тази изкрада я запалиш и тя да стане един буен пламък и по пътя да няма абсолютно нищо значение да се впуснеш и да успееш. Така че съвета ми към младите предприемачи ще бъде, ако те наистина намерят това, което им е ужасно приятно да правят или това, което искат да видят реализирано към, като своя мечта, да го гонят до край, да не спират по пътя. Страхотен съвет. Той, между другото, излиза и от а, други хора, така че а нещо, което ми прави впечатление е, че ако много гости кажат а, сходни неща, нали, не, сходни думи, то това са някакви такива истини, които е добре, ако ги чуеш от повечето на място, да се замисли за тях. А, сега бих искал да те да попитам няколко по. да ги наречем лични въпроси, тъй като повечето хора те знаят с а, шапката, която ти носиш, свързана с бизнеса, с инновациите с предприемачеството, с а, форма. А, но какви са твоите хобита всъщност? Какво кое ти помага да отпуснеш от динамичното ежедневие, което водиш? Олеле, колко сложен въпрос, защото аз не се спирам дори и събота и неделя и в личния си живот. Так като каза лични въпроси, реших, че ще питаш за семейството, мъжи и децата. Аз много мразя да отговарям в публичното пространство на лични въпроси. А, обичам семейството си, но той е в интимния кръг, който да. опазя пазя за себе си. Ам, хобитата ми са значи, най-популярното, което най-много хора знаят. Аз съм е много запален любител градинар. Имам късмета да живея на последния етаж в, един, така, в една столична кооперация в София и съм я превърнала в а, невероятна градина, в която имам всичко по-малко и обичам ръцете ми да са заровени в истинска пръст. А, много съм а, запален ветроходец съм и всеки път, като в ученическите си студентските си години си изкарах капитанско, сама вече не карам, нали? а, освен ако приятели не ми дадат да... Да, да се понапъна малко, но обичам да съм на яхта и на лодка, обичам планината и планинския туризъм, не пропускам да изтичам до черни върхи обратно, почти през 3-4 недели го правя. Ам... Още много са, т.е. играя бридж и имам <coughs> така бридж клуб с приятели, с които от ученици играем и съм запален бриджор. Много, много обичам да прекарвам време като играя бридж и много още тенис на корт, тенис на маса, една камара неща са и спортни и хобита и четене и писане и какво ли. Още не пиша много, т.е. обичам да пиша под псевдоним или с истинското си име статии за различни медии. Страшно много хобита имам. Трудно ли ти е ти да поддържиш баланса с толкова много хоби и неща, с които се занимаваш или успяваш да се чувстваш удовлетворено и щастливо? О, Удовлетворена и щастлива съм. Освен това, а, така, не е да, моята дъщеря е наследила абсолютно моят темперамент и тя прави милиард неща едновременно. И някакси очевидно ние сме такъв холеричен тип семейство, в което всеки е намерил нещо свое. Обичаме да сме много ангажирани и да правим страшно много неща и заедно и по-отделно и това ни прави щастливи и живи. Между другото, аз съм от този тип хора, аз забелязвам, че няма правилен и грешен начин, някои хора са много добри върху това да се фокусират върху едно нещо и да а, правят само него, докато всеки път, когато съм го пробвал, на мен ми е много по-трудно, отколкото ако правя много неща. Така че мисля, че това са просто два типа хора, едни хора, които се справят просто с а, това балансиране на многото неща и, и, и това ги кара да се чувстват даже по-добре, отколкото ако правят едно нещо. Да, напълно съм напълно съм съгласна. А, супер, а всъщност, а, нека нека те попитам а, ето, то тип лични въпроси, които не са свързани с семейството. Но, ти как а, лично за себе си дефинираш това щастие удовлетвореност, което кара да се чувстваш щастлива и удовлетворена? А, значи, на, на първо място, естествено е здравето. Това, че всички около мен са здрави и са добре и се грижим един за друг и тази грижа за мен е истинското спокойствие и щастие, а другото е пълноценното съществуване и това, че съм удовлетворена от това, което правя. А, аз правя това, което обичам, т.е. работата е мое хоби и хобитата са моя работа. А, събрала съм се с хора, които са ми симпатични, приятни, не съм на държавна заплата, не съм в екип а, с хора, които не харесвам, така че това се е превърнало в постоянен извор на енергия и любов към живота. Супер, и тук няма как да не включа въпроса, който е всъщност темата на изследването на нашия подкаст, ако мога да го наречем така. А, как са свързани щастието и успеха за теб? И как дефинираш думата: успех? А, да, със сигурност няма да я дефинирам като нали, много пари по банковите сметки, скъпи продукти и услуги в живота ми. Това не е нещо, което харесвам. А, за мен а, успеха на индивидуално ниво е това да знаеш какво искаш и как да го постигнеш и а, да нямаш... Uh, така, страхове или фобии, свързани с неудовлетворени uh, стремежи и неща, които те блокират и си казваш, аз това не мога да бъда, аз това няма как да го постигна. И, и, или uh, да останеш на, на едно място. Тоест, <съща> за мен успеха е едно постоянно развитие и uh, следване на индивидуалния. Карма, индивидуалната карма на всеки от нас, която те кара да искаш да живееш и да се чувстваш добре на този свят сред другите. Супер! Всъщност това е една от дефинициите, която порядко сме чули. До сега може би най-честа дефиниция, която чувахме, че успехът е свързан с свободата, а, да правиш това, което искаш, когато искаш, но мен ми харесва този начин, по който ти обвърза удовлетвореността от живота с, с успеха. Да, за мен свободата може би просто е друг тип философско понятие. И да правиш каквото си искаш, когато си искаш, за мен не е свобода. А какво е? Не знам. Някакъв вид егоизъм, може би. И егоцентризъм. За мен свободата е да се развиваш и да бъдеш себе си в обществото, без да нанасяш вреда на другите. Страхотно. Добре, Леона, за всеки, който е слушал или гледал нашия подкаст и така искрено се е възхитил от нещата, които говориш и просто характерът ти е станал интересен, би ли споделила някои книги и подкасти, които са ти позволили да развиваш то начин на мислене, който имаш, така че да стигнеш до момента, в който си тук, най-влиятелните неща? Добре, и накрая може би ще дам и един съвет, който да обобщи част от нещата, които казахме. Книги, които много силно са ми повлияли, една от любимите ми е защо нациите се провалят. Тя е така, почти тежичка като двотомника на война и мир, но си заслужава всяка страница. Един американец, и един турчин правят едно мащабно поручване на това, кои нации са успешни и защо и кои не. От художествената литература, ако искате нещо по-смешно, четете Утхаус, ако искате нещо по-сериозно, руската класическа литература или българската модерна, от економическите книги много силно са ми повлияли. На Питер Дракър Предприемачество и иновации и дисциплината иновации естествено, а, на Уолтер Шайдел Великият Изравнител. Една феноменална книга, която дискутира между другото, и пандемиите в развитието на човечеството, и а, казва как в период на криза социалните неравенства се изравняват и затова книгите са рестарт и страхотна възможност и за физическите лица, и за корпорациите, и за индивидите да скачат напред. Тоест, всяка криза ти дава възможността за по-добро развитие. Аз чета толкова много, че е направо объркано нали, за хората. Тази година опашката на Захари ли е в новата книга на Георги Господинов на Веселина Седуарска, в сборника с разкази, са едни от любимите ми неща, които четох. Ам, за младите предприемачи в България, според мен, най-важният съвет а, е следния. У нас нивото за всичко е ниско. И а, економическото, и образователното. Което означава, че започвайки от това изходно ниво, всеки може да бъде успешен с малко. Тоест, когато имаш толкова ниско ниво на средата, ниско качество на продуктите, ниско качество на услугите, особено на услугите, ниско качество на процесите, малко бизнес модели, много необслужени пазарни ниши, ти нямаш никакво оправдание никаква причина да не станеш успешен в бизнеса. Единственото, което си иска, упорство. И да развиваш правилните умения и знания посоката, в която си тръгнал. Така че, нека го вземат това предвид. Да си харесат едно нещо, което мислят, че не е добре и да го подобрят. И веднага става бизнес. Това мисля, че, мисля, това е страхотен а, съвет, особено за хората. А, а, какво мислиш между другото за стратегията, която ползват някои хора, отиват някъде на запад, виждат как се прави дадена услуга или продукт и след това е внедряват България, тъй като преди малко си говорихме за видовете предприемачи, които а, вие харесвате повече от другите. Какво мисли за този тип предприемачи? Да, те са най-често срещаните. А, този тип а, стратегия, нали, стратегията на последователя или на имитатора е най-честата възможна. Ами, а, стига да се си сигурни, че на българска почва знаят как да адаптират. Разбира се, това е напълно приемливо. Пак се получава. Да, със сигурност се получава и то добре. Сама Самия пример с агенцията ни за инновации Innovation Starter е такъв. На запад има много агенции за инновации. В България ние сме първите, защото сме видяли как някой друг го прави извън България. Добре, а, връщам се отново на въпроса с а, книгите. А, слушаш ли подкасти, които би искала да препоръчаш? А, да, слушам на Десислава Бошнакова Бошлав. Тя е преподавател в Нов Български университет а, и приятелка. Много е интересна. Мога да го препоръчам и слушам подкаста на Капитал. Особено когато Алексей Лазаров, главният им редактор, води или участва. Аз отскоро, между другото, имам абонамент за приложението и е много полезно. А, забелязах колко... Всъщност, понеже аз не гледам новини по, телевизи... по, по телевизията и ми е супер полезно просто всяка сутрин, всяка вечер да получавам някакъв много кратък... Апдейт за това, което се е случило най-важното в държавата и се чувствам много поинформиран, отколкото преди? Uh, но да, това просто исках да го вмъкна. Uh, добре, uh, сега, тъй като буквално годината започва 2022, съвсем скоро. Uh, има ли някои възможности, които би искала да сподели с нашите аудитория, които предстоят uh, пред вас? А, да, като няма да пропусна по никакъв начин и възможността, преди факта, че се почва нова година, а, да им пожелая преди всичко здраве и да се погрижат за себе си и семействата си в пандемията. Така че да оцелеят, всеки да го тълкува по свой начин, но да се погрижат да оцелеят. А, при нас, от както споменахме вече, от 15 януари се отваря апликационната форма за кандидатстване в новата ни кухорта за стартиращи компании в партньорство с Софийска вода АД, част от Веолия. Така че ако имат решение в областта на намаляване на вредните емисии във въздуха и умно управление на водния менеджмент в България да кандидатстват, на 24 февруари каним всички на годишния ни форум за иновации. Обещаваме да бъде изключително вълнуващ и интересен за поредна година. Към студентите, разбира се, поканата да се включат в новото издание на проекта ни Академия за иновации и а, започваме един много интересен проект, който е насочен към малките общини в България, където те ще кандидатстват, ще правим подбор и ще направим нещо като Roll из България. Ще минем през тези общини, които са кандидатствали и ще отделим 3-4 дни от времето си да правим обучение по иновации за служителите в общината, за гражданите, за студентите и учениците на тяхната територия, с цел да изведем иновативни проекти, по които конкретното община може да работи и после ще им помогнем и търсенето на финансиране. Страхотно. Всички възможности, които сподели, ще ги сложим в линка на подкаст епизода, така че всеки човек, който би искал да се възползва, да разгледа малко повече за интересните неща, които ви развивате, е добре дошъл да, да разгледа. Благодаря ти за пожеланието, което направи към, към нашата аудитория и за участието в подкаст по пъти на успеха. Наистина а, оценявам това, че си отдели а, уикенда малко преди празниците. Да, ти каза, че уикенда е обикновено си заета, но все пак а, държа да ти благодаря. А, за мен лично това беше малко разширяващо кръгозор, тъй като нали, иновациите са нещо, което чуваме много често, но все пак не му отделяме достатъчно време да поручим и да разберем какво всъщност означава. Така че се надявам да бъде и да е било ценно за нашата аудитория. И аз много ти благодаря за поканата, Юли, в подкаста. Надявам се всички 50 епизода да бъдат изключително интересни за аудиторията и после да направите още 5000. Благодаря ти за това хубаво пожелание. А, и с това мислим да се разделим за днес. Ако ни гледате, ако сте стигнали до тук, благодарим ви. Абонирайте се за канала ни, за да подкрепите нас и прекрасните гости като Леона, които каним. А сега ви пожелаваме, нашия екип ви пожелава весели празници и до скоро!